право да се вижда. Тук ще ми кажеш какво имам право. Я бей от това, бей от това. Викай го. Викай го, айде. Дядата ти ми тебе как нямам право да снимам. Гледате Национална телевизия България 24. Аз съм Силвия Стоединова. А това, което видяхме току-що, е тизър към първия български християнски игрален филм, който предстои да се появи у нас. Той ще е по романът «Смисълът в живота» на писателят и богослов Мартин Раучевски, с който ще говорим сега на Viber, директно от Англия, където живее от години. Здравейте, господин Раучевски! Здравейте! Честито Рождество Христово и много ми е приятно да си говорим днес с вас. Честито Рождество Христово и на вас. Бог да благослови всички ваши зрители и всички българи. И на мен. Как се чувствате? Как изкарахте тези хубави християнски празници с оглед на това, че сме в пандемия и ние тук и вие там? Добре ги изкарахме. Пандемията не се е отразила специално където са нас, защото това е един така сравнително по-малък провинциален град. И си беше всичко наред. Църквата си беше отворена. Прекрасно, прекрасно. Слава Богу. Все така да е. Не мога да кажа, да, че имаше някакви рестрикции, такива, които да са ме смутили по какъвто и да е начин. Добре. На път е да се сбъдне така вашата мечта за първия християнски филм у нас. Кажете докъде стигна реализацията. Знаем, че вече сте се спряли на режисьор, но по отношение на актьорския състав, средствата, как се случват нещата? Знаем и, че сте получили вече така благословията от Светия Синод за реализирането на филма, което е много важно. От тук нататък какво се случва? Ами от тук нататък първо искам да кажа, че това е една моя мечта, която започна някъде преди около 2-3 години, след като така се сблъсквах с хора, които им беше интересно да четат мои книги, поради нещо, което разказвах или пишех в публичното пространство, казваха, ма аз цяла книга не мога да прочета. А може ли ми пратиш нещо, филмче, нещо кратичко, може да ми покажеш? И аз казвам, а какво да ти покажа? То е книга, то наистина изисква 2-3 дена, 4 дена да седне човек да прочете. Не, това е абсурд. И тогава започнах да търся преведени руски филми, защото там е океан, нали, те произвеждат стотици филми, православни, християнски, игрални филми, и да им пращам с субтитри. И хората се въцърковиха. Те станаха християни, започнаха да ходят на църква, да се причестяват, да се изповядват, да казват молитви. И станаха християни, станаха добри хора, заживяха вярата покрай филмите. И тогава аз си казах, защо ние нямаме нещо българско, нещо, което да показваме на нашите българи, които са в емиграция, но и не само хората, които не четат, а искат по някакъв начин да стигне благовестието до тях. И така започна този мой стремеж да получава реализация лека по лека. Написах сценарий, нали, после мина го редактор, показах го на Светия Синод на Българската православна църква с молба да го благословят, за да се случат нещата. Получи това благословение, което за мен е голяма отговорност и чест и радост духовна.
и се намери, слава богу, режисьор. Това е Николай Генчев. С него обсъждаме актьорският състав, говорим си, но той предпочете все още да не казвам публично имена, защото са в процес на преговори и колебаем се. Даже има някакъв път и спорове, този дали ще го изиграе онзи. То последната дума е негова, но така той зачита моето мнение и аз се изказвам на някакво ниво. Но това, което е най-големият наш препъни камък е финансирането, защото ние се опитахме, нали, по държавната програма чрез БНТ да мине филма, нали, но не беше одобрен, за съжаление. Тъй като това е мое лично мнение, може би самата комисия на някакво ниво е просто със светски хорите, не мога да одобрят една такава тема. А тъжното е, че вече тази година, 2022, стават 33 години, откакто дойдоха демократичните промени в страната. 33. И за толкова много години ние не направихме нищо. Как си го обяснявате този тъжен факт, тази тъжна констатация, че не се правят християнски филми у нас, защото пък в последните години се правят доста филми в българското кино, други комедии, други жанрове? Ами аз си го обяснявам така сега. Аз не ми е трудно толкова да говоря за кино, макар че имам някакво сценария написани, колкото за книги, мога да дам и такъв пример. Представяме си едно издателство, много голямо, мощно издателство, което издава, да кажем, по, не знам, 15-20 книги на месец. Непрекъснато бълва книги, може и 30, всеки ден да издава по една книга. И това издателство издава с година и издава един единствен жанр. Издава, примерно, криминални романи от целия свят. Превежда, пише наши автори и нищо друго от никаква друга тема. Така и нашето кино, за съжаление. Нещо подобно и българското кино. Произвежда, бълва, едно и също. И неодавна имаше един коментар на Мартин Карбовски във Фейсбук. Той каза: повярвайте ми, приятели, колко пъти искам да гледам български филми, не мога да го догледам. Защо ли? Ами аз си мисля, просто защото това е тая режисьорска школа, която тя работи буксува на едно и също място. То няма дух това нещо. И защо, ако имаме примерно 200 български филма, да нямаме един християнски, си мисля. Един срещу 200. Да не кажем от 200 да имаме 10 християнски, да имаме 190. Или екшън, нали, филми с престъпления, с битова престъпност, нали, всичко това, което, нали, все повече и повече травмира и огнетява хората. Да има една искрица, една положителна частичка там. Да. Но това е въпрос на менталитет на тия, които държат нещата. Та и от тази гледна точка финансирането не е много успешно, защото ние се обръщаме просто към обикновените хора. Всеки колкото може да помогне. И така ще опитаме да го направим този филм с така просто доброволни пожертвования и така кой колкото може да помогне, така каза и режисьора. Нали? Ние сме благодарни просто само и само за да го има този филм, за да покажем на тия хора, които не са в църквата, които са далече от храма, които са далече изобщо от вярата, а са с отворени сърца, то всеки е с отворени сърца, че Бог е близо до нас, Той ни обича и ни чака. Но това е съвременния век, 21 век, с телефоните, с компютрите, с таблетите, с цялата тази техника. Благовестието трябва да стигне до човека. И то може да стигне. И е хубаво, ако може наистина да направим, както казвам аз, поне един. Па дай може и 2-3 да са, но поне един да направим, дали? Да знаем, ето ние имаме един християнски филм, той актьор игра, он я игра. Да стоплим сърцата на тия огнетени хора. Ами колко възрастни хора си мислим, които с тази техника, всеки има вече смарт телефони, и възрастни жени, и мъже, и по провинцията, и по села, и не излизат, ходят на църква, не общуват с други хора. А това е един вид пак, нали, непосредствено благовестие, което ще влезе в техния дом.
Добре, да покажем сега вашата книга, по която ще се прави филмът. Ето така изглежда Смисълът на живота. Кажете малко повече за нея. Какво ви вдъхнови да я напишете? Какво искате така да е основното послание към хората? Виждаме тук и част от другите ви книги, но за тази говорим сега. Смисълът на живота. Какво искате да достигне до хората като послание? И за вас да кажете в какво се крие смисъла на живота. А книгата е Смисълът в живота. Да, Смисълът в живота. Това е значително, трябва да се знае, да? Защото да. Самото заглавие е това. Смисълът на живота е популистко и има много книги на тази тема, затова специално се казва Смисълът в живота. Това е твърде дръзко и отговорно заглавие. Аз самия факт, когато го избирах, си давах сметка, че ще е така. И затова и в целия роман, в, да кажем, 20-та страница на там, когато главният герой започва да търси този смисъл след едно нещастие, което го сполетява, така и до самия край на книгата остава отворена тази тема. Там не се дава директни отговори. Да, това е смисъл, нали, от точка А до точка Б. И, оставя се самия читател с помощта на това, което наблюдава, с помощта на това, което се случва между самите герои, самото повествование, той стремя да си изгради посоката на мирогледа и да напипа червената нишка. И не случайно самия... Аз вече мога да говоря, защото роман излезе преди 2 години и той вече е познат. Няма какво да казвам, няма да разкривам. Самия финал, нали, той завършва също така. Нали, уважаеми слушатели, това е моя добър приятел, нали, отец там е си кой, с който от днес нататък, с който тази нощ ще говорим за нашата тема, ще е смисъл на живота. И така да започваме. Тоест, това е един отворен край. Не искам, нали, някой да си помисли да каже, ей, той е многознайко, какво е написал, нали, тема, която всеки от нас я търси и всеки се опитва да я разбере, а никой, нали, не може да каже със сигурност, че я знае, защото е въпрос на вяра. Ако става въпрос за вяра, като християнин, аз много мога да кажа, това е смисъл, да. Но тук говорим, нали, рационално, защото героя, който е, нали, точно трудения Николай, който отива да търси наистина смисъл, изобщо устоите на всичко, което му се случва, той е невярващ. И, нали, книгата е написана за хора, които не вярват, но търсят. Добре, а вие сте избрали един... Да, за главен герой сте избрали един наистина страдащ, търсещ човек. В този ред на мисли, страданието ли е това, което по-бързо ни доближава до Бога? Тъй като, може би, наистина, когато сме щастливи и всичко ни е наред, по-така рядко сякаш се случва да благодарим, да оценим какво имаме, а по-често се замисляме, когато имаме сериозни проблеми. Ами, точно вие го казахте много хубаво, абсолютно. За съжаление, не сме мръднали много от средните векове, когато, нали, хората в страданието, в болката са намирали Бога. И сега в нашия, нали, така да го кажем, изтънчен, префърцунен, модерен, горд век, ние забравяме изцяло за Бога, защото просто бита ни е подсигурен, ние живеем, нали, по-лек живот. И то много по-лек в битово отношение сравнено с предишните векове. И единственото, което се случат някакви страшни неща, като болести, като някакво нещастие, като, нали, загуба на работа, да осъзнаем. И за съжаление, това е трудният път, но пътя, по който преминава цялото човечество, както се казва в богословска гледна точка, по Божие допущение. Не, че Бог иска да води хората така към себе си, чрез страдания, чрез болка, чрез угнетяване, но това е начинът, чрез който човек, за съжаление, се сеща за Бога. А иначе, търсещата душа, която се задава въпроси в блаженството, примерно едно момче на 16 години, един млад мъж на 25 години или един зрял мъж на 40 години или един възрастен на 60, ако щете, и той просто стои и казва, да, този свят изглежда неестествено по този начин да е подреден и да е случайност. Той си задава въпросите, трябва нещо да стои зад него, какво е то, което стои зад него. Той търси и намира пътя чрез своя стремеж към Бога, въцърковява се, тръгва по пътя на християнството. Такъв човек
по презумпция, той не минава през страдания. Разбира се, всичко може да го случи. Той не е, нали, ние не сме протестанти, да кажем, а богатци, значи си щастлив, дали си християнин. Но той получава една, как да го кажа, една закваска, която утре дори да дойде нещастието, то не е нещастие в истинския смисъл на думата за него, защото той, да предположим, айде да не е здравословен проблем, да предположим загуба. Той е изправен в някакъв ужас, има заеми, трябва да изплаща примерно апартамент или... Той не може да остане без работа един месец, той живее ден, месец за месец. Един такъв ужас за вярващия човек, той не е така, нали, смазваш, така огнетяваш, както е за невярващи. Той си казва, Господ, че промисли, случило се, има някаква причина. Господи, ти знаеш, ти ще ме поведеш по правилния път. И нещата наистина се случват. Добре, на мен... Така, тази е разликата, да, за съжаление, между вярващия и невярващия. Много хора и около мен, които сме чели тази книга, казват и аз, ми за мен важи, че всъщност намираме отговори на много въпроси, които сме си задавали през годините. В сюжета, в разговорите на вашите герои, вие много добре изяснявате защо един християнин не трябва да вярва, нали, в съдбата, предопределеността, късмета, в други книги за прераждането. Днес обаче хората наистина са много объркани. Има много християни, които хем ходят на църква, хем ходят при магове, при врачки, вярват на късмет, на всякакви неща. С какво е свързано най-вече това непознаване на вярата? Само годините на комунизма ли са се отразили на това да не познаваме нашата православна вяра? И защо всъщност е толкова важно да я познаваме, каквото намираме като послание в завета на свети Иван Рилски, да пазим православната вяра повече от всичко? Ами аз си мисля, че до голяма степен това незнание е липсата на благовестие. Защото хората, като казват, да, напълва се страшно много литература днес, да четат, да се научат, да ходят на църква, да слушат свещеника. Прекрасно. Обаче човека, който е вън от църквата, той не чете такава литература. По никакъв начин. Тя не му е интересна и му е чужда. Той не ходи на църква, освен на Великден и на Рождество Христово. Сега с тия пандемии забрани, сигурно и по-рядко. И в един момент този човек е откъснат. А този човек е 85% от населението на България. Откъснато. Църковните хора, истинската църковна група на хора, казват, че са няколко хиляди, за съжаление, 10-15 хиляди, тези, които водят истински църковни живот. Колкото и да звучи, нали, така много драматично, това е факт. И точно това, тази липса на благовестие, която да влезе непосредствено до човека, прави от хората незнаещи. Много беше хубав, сещам се за един елементарен пример от игралния филм, той е руския, който е най-популярният руски филм от 2006 година, Остров, на режисьора Павел Лунгин. И там са 4-5 теми, но една от тях е твърде интересна за съвременния човек. Тя е за аборта. Идва една жена, едно момиче, младо момиче, на 22-3 години беше, мисля, да поиска благословение за аборт. Нали, тя знае, че а нещо е нередно и иска, нали, да получи разрешение. Ние вид, айде направи го. И там колко кратко и ясно той казва, това не трябва да се прави. Ето този филм, нали, който има толкова много милиони гледани, до толкова много милиони хора е достигнал и е преведен и не знам вече на колко езика, казва ето тази тема. Коя тема е напълно ясна и напълно известна на всички църковни хора, но на нецърковните хора не е известна. Така, що бе, какво лошо има? Идва в неподходящото време това дете. Ами аз този дето се случи, аз всъщност, той извънбрашно, аз не го обичам. Какво лошо има? Ще го махнем. А този филм го казва от порядъка на 7-8 минути тази сцена, този епизод. Кратък и ясен епизод. Ето го благовестието. И колко много неща, които са и от тази книга, нали, от смисъла в живота, достига до хората. Там имаше, примерно, една тема за магиите. Имаше една тема за бездетието. Имаше една тема за суеверието. Въобще за живота след смъртта. Теми, които са... Нали, те ще влезат. От джоба ще извади човек телефон и те ще му влезат в съзнанието. По църковния начин, какво църквата учи за тях. И той се почувства по-добре, защото ще знае какво да прави. И така, за съжаление, това е причината, според мен е голямата причина, повече от 50% за тази непосветеност на съвременните хора.
нали, да не знаят, да не разбират. Ами, има хора, които изпитват едва ли не страх от свещеника. Аз изпомням моя баща, татко, Бог да го прости, почина преди година и половина. Някога преди време, още аз бях преподавател в семинарията в София и беше зле един път и водим свещеник. И аз, нали, там познавах много свещеници, вода два да му прочитат молитва. И те хората бягаха от пътя в София, в квартал Лозенец. Знаете къде е семинарията? Долу Лозенец на Римската стена. От центъра на центъра, най-хубавия район в града. И хората изпитваха някакъв парадокс, някакъв ужас. А, какви са тия хора? Не, на смърт витая около тях. Отваряме вратата да влезем. Ба ми беше още жива, Бога да простите. Казват, о, Данче, бе, какво става, бе? Най-лошото ли стана? Ау, и така гледат, пазят от свещеник. Вместо да се пуснат, да вземат благословение, да ги благослови, те се пазят, те изпитват страх. И тя казва, не, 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 просто, да, просто Марти е довел тук тези негови приятели да прочитат една молитва на Наско. Това каза ба. Но хората ги е страх. Ами какво става по провинцията? Какво става по малките градчета? Какво става? Това е едно суеверие, един страх. Този страх трябва да се разбие. Хората трябва да разберат, че чрез свещеника, чрез изповедта при свещеника, чрез молитвите и тайнствата, които човек каза при него, той се спасява. Как иначе? Как може човек сам да се пречисти в къща? Не може, той трябва да отиде в църква. А какво казва Господ? Който яде кръвта, който пие кръвта и яде тялото на Сина човечески, има живот вече. Който не го прави, няма. Значи не може без причастие. За причастието е необходимо изповед. Ами това са едни неща, които са от едно се води към второ, към трето, за да се спаси човешката душа. Ето, това нещо искам да стигне до хората. По лесен, разбираем, лесно смилаем начин, за да могат, както, нали, казват някои, нали, така, автори, писатели, обичат да казват, един човек да обърне с моята книга, аз съм щастлив. А филма ще обърне хиляди хора. Просто защото е такава медия, защото е широка медия, достига до хиляди на милиони. Така е, вие в друго интервю бях гледал, някъде казвахте, че след една от книгите ви, може би Вечност беше, семейство осиновило детенце. Каква е връзката ви с вашите читатели? Наистина, как се повлиява тази книга? Имате ли други такива случаи, в които конкретно да са променили свое решение или да са взели някакво важно решение следствие на това, че са прочели вашите книги? Ами имам, да, аз към днешна дата имам 10 книги, аз не мога да кажа колко много писма съм получавал и конкретни неща, но понеже някой съм си позволявал да питам, мога ли ги споделям, сега, нали, някакси не съм подготвен за този въпрос, да кажа имена и не мога да си позволя да кажа, защото са твърде лични неща, но много са тия случаи. Много са случаите, когато човек е взимал решение, правилно решение, благодаря, което е прочел. Защото където е богословието в книгите, богословската част, аз винаги си я ползвам, те не са мои разсъждения лични, и моите лични разсъждения са твърде малко, аз се облягам на светите отци, на църквата и на Евангелието, на Новия Завет. Така че то е като, как да го кажем, като една приказка, като все едно предаване на науката физика за един десетокласник, разказване с прости думи на един първокласник. Това са моите книги. Той няма да прочете Евангелието, няма да отвори да чете светите отци, защото това му е трудно смилано, но той ще погледне тази книга и ще каже, ей, аз това направих, казах една молитвичка, както ми беше трудно. И наистина, еди си, какво се случи, знаеш ли? Да, и за книгата Вечност имах този случай, когато, нали, се е случило това с детенцето и страхотно благословение. Как да не се ради? То само заради този единствен случай си е струвал този роман да бъде написан. Така е, нали, наистина. И аз как да кажа, нали, прекрасно е, радвам се. Аз не мога да кажа сега, трябва да съм, нали, аз да скрайно тих и кротък и да не се радвам. Разбира се, че се радвам, това е духовен труд и когато вие да е резултата, и това ме радва по духовен начин, нали, не като тщеславие, нали, като някаква гордост, да кажа, аз постигнах нещо. Ето е, ние го правим за Бога, нали, аз го правя за Бога, но... Добре, аз ще се върнем сега за малко пак на книгата. Сценария, който сте написали към нея, има ли нещо по-различно от книгата? Нещо, което сега в момента в движение да променяте или ще си спазва сюжета такъв, какъвто си го знаят
вашите читатели? Ние имаме, да, ние имахме с режисьора така лек, така, нали, леко приятелски спор, нали? Той казва, понеже се промениха времената, нали, книгата е писана 2019 година. Да. Сега, нали, имаме, се случи това с пандемията, нали, трябва да вкараме маски, за да е актуално. Аз отначало бех склонен, но после му каза, не, няма да го променим, защо? Това е моето мнение. Разбира се, той ако много държи, аз не мога да му се бъркам. Нали? Но моето мнение, защо не трябва да се променя, ето това е нещо много кардинално, защото за маските ще се заговори за вируса, ще стане изключително актуално за 21, 22, 23 година, за тия години сега, когато е, нали, това, нали, то е ужас в света. Но какво ще стане, си мисля, след 10 години? След 20 години тоя филм ще остане. Той ще е някъде там, винаги, наличен. Дай Боже да се случи първо. Ще го отвори някой и ще гледа нещо. Това какво беше, бе? А, да, е, това. И то не е актуално. Това не е непреходен въпрос. Както е въпроса със смисъл в живота. Защо живеем? Защо умираме? Какво става след нашата смърт? Какъв е то? Защо сме тук? Това е посланието на книгата и това ще е посланието на филма. И от тази гледна точка си мисля, ако се вкараме някакъв такъв момент, нали, както и политически момент може да се вкара, то отминава. Отминава. И след време какво остава? След време остава, нали, сега много актуално, една, две, три години и после и си представяме тия великите филми, нали, руските, които сега ги правят, нали, исторически. Тъй си за времето, защото си исторически, но ако е роман, предай посланието, нравственото послание. Така ще бъде с тази книга, живот и здраве, така ще бъде и с други сценарии, ако пиша и възнамерявам да напиша за други книги и филми. Нравственото послание, посланието за обръщането на човека, на човешкото душа към Бога, без да е свързано с злободневната тема. Имам една от моите книги, е така изцяло политически обвързана, това е, сега се сещат, нали, в момента на разговора, това е измама. Живот и здраве, тя ще бъде преиздадена също. Ами там имаше и такива политически промени, като описа книгата. Ми тя е една четвърт от книгата, е това правителство, това правителство, какво сваляме. Дара, много интересно да си спомниш, но ето сега, от тогава са минали 5-6 години, това вече не е интересно. Без него трябваше да бъде. Така че няма да променяме, с две думи, малко многословен станах, няма да променяме, надявам се, да не се слагат елементи, които са злободневни към днешния ден, или така да го кажем, към днешното време. Добре, вие засягате освен на така религиозната проблематика и националната такава, като действието на романа акцентира върху обезлюдяването на Родопите. Вашето пътуване до там как се отрази върху книгата и защо това е така един от проблемите, който наистина е важен за вас и темата за демографската криза? Ами аз мисля, че не би трябвало да има българин, за който този проблем да не е важен. И за мен това е най-важният проблем. Защото ако ни няма, какво значение има? Аз ще напиша и още 5-10 книги да напиша, като няма кой да ги чете, като няма кой да ги издава, като пропаднат, като няма хора. За какво са ми тия книги? Нали, те са за живата материя, те са за човек. И като ги няма хора, ние намаляваме. Това е най-важното. Как да го увеличим това население? И тук има един такъв момент. Именно монашеството в една държава, колкото са повече монасите, това е добро, защото те са молитвеници. Това са духовни хора, отдали живота си на, нали, на безбрачие, на нищо да не притежават, да са в пълно послушание. С една единствена цел, спасението на собствените души и спасението на целия човешки род. И те се молят. И ако в България, да кажем, 100 монаха, да си представим как е било на времето, когато е имало 500, 1000, 2000 монаха, колко хора са се молили за този народ. Защото те са постоянни източници на молитви. Така и за този манастир, в който се развива действието. Нали, монаси, двама монаси там живеят, но те са най-големите молитвеници, най-големите радетели да се раждат деца, да се продължи тази нация. Хората да остават да живеят в България, да раждат деца, въпреки трудностите, а не да се страхуват. Докато, нали, съвременните хора, нали,
ако може, нали, по най-лесното течение на реката да върват. Аз лично така се беше случило, че нали, като ги пиша книгите, аз си фантазирам. Нали, къде е тоя манастир, до коя граница, така отварям, нали, карата гледам. И после отирахме на почивка точно там, в този район. И после излезахме с колата там надолу-надолу и стигахме до самата граница. И там имаше една черква, не черква, ми като параклис, и един човек отвори така леко, той беше с психически проблеми, и ни каза, идвайте си, бе хора, идвайте си, не остана никой в България. И аз казвам, ето това, ако го бех видял и после да напиша, ще да кажа, аз съм повлиян. Но аз вече бех решил да го напиша и бех почнал да напиша книгата, и след това срещнах това нещо. И си казвам, ето аз съм го напипал духа. Нали, че една територия, не малка територия, която ние просто я оставяме. Нали, за съжаление. И така. И тук има го и този момент, нали, за емигрантството, защото някои хора казват, не емигрирайте, стойте в България. Но нека да го погледнем и от друга гледна точка, аз си мисля. Добре, емигрират хора, но тези хора, самите те са за кратко навън, те могат да се върнат и сигурно ще се върнат. Техните деца ще се върнат. По-вероятно е да се върнат. И ще има българи. Но тези, които остават в България и доброволно решават да не станат родители, нали, те няма да остават нищо след себе си. Просто ще се закрие рода. Така че апела е, бъдете смели, раждайте деца, защото това е Божието благословение и Божията повеля. Нали, както Бог, сам Господ е казал в Бития 1 глава 27 стих, плодете се, множете си и населявайте земята. Там не е казано, ще дойдат трудни времена, вие тогава няма да раждате, защото ще бъде трудно, но до време се плодете и множете. Не, това е. Веднъж и завинаги казано. Няма, ми ще станете 7 милиарда, ще станете 8 милиарда, не дейте. Няма такова нещо. Това е благословението. Малко по-рано коментирахме и темата за аборта. Тя също вече към новите ценности принадлежи. Да, коментирахме, да, и, да. Аз виждам във вашите социални мрежи, че вие коментирате актуалните теми, това, което идва като нови ценности от Запада, признаването на лъгавата обществата. Да, изкушавам се. Не трябва половата да неутралност. Може би е важно да ги коментираме и така и какво мнение имат обществото към тях, защото също, ако познаваме добре вярата си, пак ще знаем и как да реагираме на тези неща. Дали е редно да нямаме никакво мнение по въпроса или да имаме? Ами, когато нямаме мнение, защото има неща, които изглеждат окей, на прима виста. Нали, на пръв поглед изглеждат окей, какво толкова, какво те бърка? Обаче, поглеждаме вътре в съвестта си, как си със съвестта си, не знам, не чувам съвестта да ми говори. Не ме бърка да кажа, примерно, за да кажем за хомосексуалните бракове, което е супер модерно, нали, на Запад и идва в България със сила. Искат да го вкарат. Дай да погледнем тогава, да видим какво казва самото свещено писание, какво пише в Библията за това въпрос. И там е безапелационно казано, че това е нещо безкрайно омразно на Бога. Бог се гноси на това нещо. Бог им унищожава цели градове заради този грях. Този содомски грях е много противен на Бога. Ние четем. Четем го в Стария Завет. Содом и Гомор, книга Битие. Какво си мислим? А това е било тогава, сега не е така. Защо? Бог е извън времето, извън пространството. Той е същия. Той не е като нас. Ами аз тогава мислих, бях на 20 години така, ама сега съм на 60 години и съм вече съвсем улегнал възрастен човек и имам друг мироглед за живота. Не, той е същия Бог. Той е вечен, вездесъщ дух. Казал го е веднъж, той не се променя. Той не се изменя. Така че ето го отговора. Господ забранява това. Ние трябва да се съгласим и да кажем да. Щом Господ го забранява, ние няма да тичаме по течението на сегашния век, на сегашното време и да кажем окей, ами щом така да налага демокрацията временно, ние ще се съгласим. Ние няма да се съгласим. Така и с другите неща. Къде някъде се казва свещеното писание, че може да се убие дете в отробата? Няма такова нещо. Значи ние не може да се съгласим и с това. И сега тук има и друг момент. Колко ние може да сме крайни, колко да сме, нали, така, как да го прокламираме това, което е нашата вяра, за да не отблъснем другите. Защото и една агресия от наша страна, една липса на любов, нали, казва до хора, така е казано, ти трябва да изпълняваш в Библията. И той се отблъска, ай, къв си ти, бе, си грешен човек, като ми говориш така.
Така че ние трябва да подхождаме с любов. Трябва да имаме любов. И по този начин стават нещата. Добре, искаме се още много така теми да коментираме и за другите ви книги, но ще се огранича да покажа и другата книга Вечност, също много хубава. Да. Един така по-смел въпрос, кой е най, как да кажа, сигурният път на човека към вечността и спасяването на душата? Еми, той такъв, такъв въпрос сложен. Как да дам прост отговор? Да си в мир с Бога. Така бих отговорил съвсем накратко. Макар, че това е да постигнеш мир, да си в мир с Бога е най-хубавото нещо. Да не те изобличава съвестта. Да си в мир. Ти кажат, ето сега, в този момент ти се налага по някаква причина да загубиш живота си, както се свърза с тази коварна болест и ти просто днес си здрав и след 3 дена вече можеш да береш душа. Да нямаш някаква връзка, която тук да те държи по такъв начин, или както казват в заупокойната молитва на покойник. Развържи го, Господи, от нещо, което го свързва, ако нещо му препречва пътя на душата. Да няма нещо, което да те влече назад. Защото ако ти си свързан и имаш някаква скрита страст или някаква любов към нещо земно тук, душата ти остава и те влече, като ти си като един затворник, където да отидеш. А ние безспорно сме безсмъртни като човешка душа и като дух. И сигурно е прекрасно, когато се мина отвъд и оттам да се погледне и да се види колко суетно е било всичко тук и за какви древни неща сме мислили. Сякаш като един човек, се, ако погледнем нашия живот тук на земята и си представим нашия живот и в един момент ни се налага да отидем в една чекалня, да кажем при някой, някъде на лекарски кабинет или ако щеш някъде на някоя опашка да си купим нещо и прекараме там 40 минути. И изнервени, студено, лошо, 40 минути. И после си кажеш, добре, нали всичко мина, пак се прибра, живота продължава. Нещо такова си представям и вечния живот, сравнено с тоя. Ле, затова ли беше всичко? Така ще си кажем сигурно. И аз имам една такава мисъл, нали, от тази книга. Ако си обичал Бога, той няма да те остави. И още една, нали, така мисъл сега се сещам. Говори на Бога. Говори на Бога в този живот, защото ако не му говориш, респективно, нали, ако не му се молиш, рискуваш и той да не ти говори във вечността. Обобщихме 10 книги до сега. Бъдещите ви творчески планове какви са? Искате ли, смисъл, имате ли идеи за още книги или сега наблягате на филма? Почивате си? Абсурд, не мога да си почивам. Наблягаме на филма, разбира се, с всички сили и се обръщаме пак. Ето, използвам, нали, благодаря ви много за поканата за това интервю и използвам да кажа пак, много се надявам някой да откликне. И обикновените хора, но и някой човек с възможности да помогне да се случи този филм, е той Господ, че му възвърне тази добрина. Някой човек с по-големи възможности, за да може да го реализираме филма още тази пролет. Следващия ми проект е един роман, който се казва Не затваряй очи. И един от рецензентите на този роман си говорихме, и той вика, доколкото усещам от това, което прочетвах, това е роман точно за болестта. Дали, заради тази загуба на хората. Аз не съм се замислил дали е така, но това е точно за физическата загуба. Физическата загуба за смъртта и как може да се преодолеем, как да излезем по-силни от това нещо. Ами, очакваме го с нетърпение. Казвам съвсем накратко. Да. И тази ваша книга. Дай Боже по-бързо филма да излезе и така като една добра традиция да поведете след вас да има и още такива филми, защото наистина е много жалко, че за 30 години... Да, благодаря много за пожеланието. Аз съм убеден, че стане ли филма, дай Боже режисьора да се справи добре, актьорския състав, стане ли филма, тогава ще видят хората и ще започнат да помагат. И самата държава може би ще отпусне пари и ще се направят и втори и трети филми, както стане с християнските книги. Аз от колко години, от 2006-2007 година, нали, първата книга написах, тогава нямаше така много. Да не кажа, не знаех изобщо някой да пише християнски романи, а сега има много. Сега хората пишат. Защото се вижда, че има кой да ги чете и хората се отпускат и пишат. Така ще и с киното и то в много-много повече пъти. И аз въобще не съм ревнив, че някой ще ми вземе идеята или че някой ще прави това, което правя аз. Да го правят, дай Боже, повече хора,
да има християнско кино, да има благовестие, да се спасяват повече хора. Нашата православна вяра, дай Боже. Много благодаря. Живи и здрави. Пак ще се чуем и видим. Надявам се съвсем скоро и за новата книга, и за филмът, който всички очакваме. Хубав ден ви пожелавам и благодаря за вашето участие. Ние ще завършим сега с още едно видео към... Благодаря. Още едно видео към филмът «Смисълът в живота». Там ще видите и банковата сметка, където всеки може, ако има възможност, да подпомогне това добро дело. Оставям ви с това видео и останете с програмата на телевизия България 24. Приятели, българи, изминаха 33 години от настъпването на демократичните промени в Източна Европа. За този дълъг период всички държави с традиционно православно изповедание се здобиха с десетки собствени игрални християнски филми. Благодарение на тях милиони преоткриха пъти към храма, вярата, културата, историята и корените си. Във времена, в които повече от всякога имаме нужда от благовестие, посока и надежда. За съжаление обаче, за този дълъг период у нас не бе направен нито един такъв филм. Нито един. Ако не беше православната ни вяра, народът ни нямаше да съхрани своя бит и обединение. И днес нас нямаше да ни има. Тази вяра е предавана от поколение на поколение. Тя е жива и никога няма да престане да съществува. Има българско кино, но няма дух. Има идеи, но няма цел. Има изкуство, но няма посока. Нужно е да се възродим, да преоткрием миналото си. Затова наближи моментът и ние да се здобием със собствен игрален християнски филм. Той ще е по книгата «Смисълът в живота». Остава само финансирането. Поради тази причина се обръщаме с молба към всеки, който би искал да помогне за неговото създаване. Обръщаме се към всеки българин. Имената на тези, които помогнат, ще бъдат изписани в надписите на филма, освен ако изрично не желаят анонимност. За отрудения ни и обезверен народ, за вярата и отечеството, за България. Бог да благослови всеки, който се включи. Светия синод на Българската православна църква одобри и благослови благочестивия проект.